представя моите гости. Днес ми гостува група за стари градски песни "Белите акации" при Народно читалище Петър Богдан, 1909 година, град Чипровци, област Монтана, музикален ръководител Велин Павлов. Добре дошли, скъпи приятели! Вие не сте идвали в нашето студио, идвали сте преди години, Велине, си спомням, на онова място, старото, но сега сте тук в нашата телевизия и първата песен е много популярна, стара градска песен. "Бедно сърце, кажи". Аз се надявам, че вашите сърца са богати. Защо само ти плачеш и скърбиш? Не плачи, сърце, ще се върне той и ще ти прости. Не плачи, сърце, ще ти прости. Цари сега в нашите сърца. Пей ми за любовта, що цари сега в нашите сърца. Не плачи, сърце, се върне той и ще ти прости. Не плачи, сърце, ще се върне той и ще ти прости. Благодаря ви! Исках да кажа, че вашите сърца са богати, богати, защото вие сте в един прекрасен край. Както ми казахте вече, всичко е цъфнало, има и коприва, и лук, и всичко е поникнало и е чудесно във вашите градинки. И сега давам думата на ръководителя Велин Павлов. Така, няколко думи за групата. Велине? Групата съществува над 20 години. Така. Аз се занимавам с нея от нова година, 3 месеца. 3 месеца? Да. И това е за нея. Работиме усърдно, колко можем, нали, за възрастта си. И искам да поздравим читалищното ръководство, Да. най-вече и
колежките, които по една или друга причина не можаха да присъстват тук в студиото, и един ветеран, който наскоро празнува 84 години, Тина Бумбарева. Поздрав за нея. Групата й пожела още дълги години така да се чувства бодра и да присъства на нашите репетиции редовно, както до сега. Благодаря. Аз виждам, че има едно килимче там някакво чипровско и твой диск, и ето сега. Да, идвам, за да си получа. Така. Това е мотив от чипровски килим. Да. И го подаряваме на вас, да ви напомня за чипровци. Много красив. Ето, това представлява чипровци. Да, красота. И това ми е новия албум, който представяме част от него. Ще го разгледам и ще... Да. Благодаря, ето тук го слагам. А пък аз благодаря за тази тук баница, както ми казахте, вие сте толкова умеятни, така се наричат и тези жени, които умеят, но казахте с какви точени кори, специално чипровски. Кажи, Велине. Корите са точно така чипровски, които се прославиха последните години с качеството си и на нашия пазар. Ще опитаме тази баничка след като свърши предаването. Благодаря. А сега следващата песен е "Един е моят грях", но това е, разбира се, авторска песен. Нали така? "Един е моят грях". Всъщност текста и музиката са твои, защото повечето от песните са авторски. Аранжимента е на твоят син, който аз много го ценя и уважавам. И кой не го познава, Пламен Велинов. А пък тук и съпругата ти Радка, това високо хубаво момиче с жълтото шалче. Вие сте един така семейен тандем, защото музикални явно, че и синът и на теб, и на майката, която пее. И сега песента е "Един е моят грях". Грях, че любех само те, по-късно веч разбрах, ти лъгала си друг. По-късно веч разбрах, ти лъгала си друг. Обичаш ли го ти? Кажи ми да разбера. Кажи, чуй, мила ти, повече не ме лъжи. Кажи ми, чуй, мила ти, прощавам ти болка дори. Моите сини очи, що милвах всеки ден, признай ми, но не мълчи, ще дойдеш ли пак при мен? Признай ми, но не мълчи, ще дойдеш ли пак при мен? Сините ти очи, да милвам както преди. Кажи, чуй, мила ти, повече не ме лъжи. Кажи ми, чуй, мила ти, прощавам ти болка дори. Един е моя грях,
че любех само те и от любов изгорях. Сега съм тъжен и сам и от любов изгорях. Сега съм тъжен и сам. Моля те, забрави, че имало е и друг. Кажи, чуй, мила ти, повече не ме лъжи. Кажи ми, Кажи, чуй, мила ти, прощавам ти злота дори. Кажи, чуй, мила ти, повече не ме лъжи. Кажи, чуй, мила ти, прощавам ти злота дори. Благодаря, какъв весел грях! Толкова танцувален, то не е грях. Чудесно, браво, едно хубаво валсче. Даже на теб ти припяваше, после, разбира се, вие ще пеете и дует, Иван Петков. Чудесно. Сега, вие, момичета, може да поседнете. Не случайно съм сложила така пейчици, за да си починете, защото вашият ръководител Велин Павлов, но аз ще пусна и зрители, но след малко ще изпълни две песни, те са няколко, но сега той ще се изяви. Велин, аз те познавам теб от много отдавна, защото ти си се явявал и на много конкурси и разбира се си печелил отличия. И песента, която ще изпълниш, е Раздяла. Тази песен, чакай сега да видя, музиката е твоя, а текста е на Георги Костадинов, аранжимента на Пламен Велинов. Раздяла се казва тази песен и нека да я чуем. Пред чашите с вино недопито, с теб седим очи в очи сами. И няма нищо скрито и покрито, това съм аз, а срещу мене ти. И няма нищо скрито и покрито, това съм аз, а срещу мене ти. Грешница не си, това го зная, обичах те, обичаше ме ти. И все си мислех, че съм твоя рица, а ти принцеса в моите мечти. И все си мислех, че съм твоя рица, а ти принцеса в моите мечти. Вратата нощем не затваря, надявах се и чаках до зори. Да лъжа в любовта не се научих, научих как от любовта боли. Да лъжа в любовта не се научих, научих как от любовта боли.
имаше спомени и срещи, дори времето ни раздели. А може би сълзите ни горещи напомнят за отминалите дни. А може би сълзите ни горещи напомнят за отминалите дни. Благодаря, и то също едно динамично танго за раздяла, но чудесно танго, браво! Твоите песни са авторски, но в стила на старата градска песен. И прекрасно, нека да има такива песни, защото ни е омръзнало от заспали чувства и от тези стари. Хубаво е, че има такива творци като теб, Велине. И ако имаме зрител да го чуя, следващата песен е "Сини очи". Добър ден! Може би не може да се свърже нашият зрител. Следващата песен е "Сини очи". Авторите също така Велин Павлов, текста Георги Костадинов и аранжимента на Пламен Велинов. "Сини очи". Две сини езера, тъй мамещи, тъй прелестни и чисти. Сълзите ти от бисери роса, два ручея от езерата бистри. Сълзите ти от бисери роса, два ручея от езерата бистри. Гърдите ти вулкани в нощта, изгарят погледа и раждат страсти. Без жалост мамиш мъжките сърца, оставяш ги завинаги нещастни. Без жалост мамиш мъжките сърца, оставяш ги завинаги нещастни. Снагата ти кили от кадифе, уха е тя на люля и на младост. С тях ли лъжат всичките мъже, създадена си за да даваш радост. С тях ли лъжат всичките мъже, създадена си за да даваш радост. Чудесен валс! Щеше ми се така да завалсувам, а нямах кавалер. Нямаше с кого да чуя нашият зрител. Добър ден!
Добър ден. Ало. Да, кажете. Добър ден. Добър ден. Обаждам се от село Дрелфа. Искам да поздравя моята майчица Ганка Найденова с чакам те да дойдеш. Минаха години и чакам те да дойдеш. Ако С има. буйна страст. Да. Минаха години. И нека да си бъди мила, здрава и вечно да ни обединява. Защото всички в целия род я обичам, а тя е вече на 82 години. Чудесни И въпреки години. всичко успява да ни съюзява и да помага на всички ни. Да ви е Благодаря. жива и здрава майчицата. Ще бъде поздравена с друга песен, една много хубава песен, която тя няма начин да не я е чувала, да не я знае. Дуета е Наталия Костова и Велин Павлов, но ако имаме зрител, нека да го чуя. Ако имаме зрител, за да не чака. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Кажете! Извинете, обаждам се от Чипровци. Чудесно! Искам да поздравя групата за стари градски песни и Кръстина Павлова Стойнева, която пя също при тях. Да. И през миналата седмица в събота тя празнуваше рожден ден, но нямах начин да се свържа с вас. Да, ето сега е поздравена. Да пожелая много здраве, още дълъг живот, дълги години, да се радва на семейството. От снаха и брат и племенницата й. Ето, поздравена и то пък от групата, нали, сега ще я поздравят с една много хубава песен "Сън сънувах", дует. Но ако имаме зрител, да го чуя. Добър ден! Да, кажете! Вие сте! Добър ден, госпожо Бони Милчева! Добър ден! Кажете! Обаждам се от град Чипровци. Чудесно! Да! Да? Кина Благо, се казвам. Да, дето ви поздравиха, нали? А друга Кина? Друга Кина, ето. Така, сега и вие ще бъдете поздравена. Кажете. Поздравявам вашето предаване. Да. Вашето предаване, поздравявам екипа ви и нашата група от Чипровци за хубавото представяне. Така, поздравени са от вас и те ви поздравяват с една песен. Благодаря, госпожо, че се обадихте. Хайде, "Сън сънувах". Сън сънувах, моя обич, мой ясен ден. В сън наведе ти лице над мен. Все ръцете си повдигах, все не може да те стигна. Сън сънувах, моя обич, мое сърце. Вятър как ме вдигна на ръце. Над Родопа ме понесе и с песен ме унесе. Любов, любов, и кажи защо се за теб една земя не стига ни един живот. Се за теб
стига ни един живот. Черни очи като угър небранена, усни като слънце пранина, вежди свилени гайтани от зографи начертани. Песен силна като вино прекипнало, чиста като утро сипнало, чудна песен притаила твоята обич, твоята сила. Любов, любов, и кажи защо все за теб една земя не стига ни един живот. Все за теб една земя не стига ни един живот. Благодаря ви за тази песен. Аз я припомних. Чудесна песен, която Маргарет Николова и Кирил Семов я изпяха преди много години. Маргарет да е жива и здрава, да се радва на пролетта. Да чуя наш зрител. Добър ден! Добър ден, Бони! Добър ден, Жоро! Привет от Бургас в този хубав празник Благовещение. Да, Жоро. Да. Чудесен празник. Прекрасно предаване. Благодаря. Прекрасна водеща. Това! И прекрасни... Какво има? Какво ми махаш? Не, казвам, ако не беше го казал, нямаше да бъда спокойна. Защото не се чува, когато аз говоря. Да, кажи сега, говори. За истини, които говоря. Прекрасни гости имаш днес. Така е. Разбираш ли? Да. Много хубаво пеят. Браво. Паднаха ми още с първата песен. Да. Влезаха такова сработване. Браво, браво. Браво, Жоро. Да кажа браво. И хубави песнички пеят. Да, Нека да бъде авторски. така до края. Да. Да бъде в предаването ни все така красиво. Всичко добро. Благодаря ти, Жоро, благодаря. Ето, Жоро няма начин да не се обади. Ако не се обади, просто предаването не е такова. Да, скучно, както казва. Да. А пък освен това и да каже за мен, че съм прекрасна. И аз се харесвам много. Шегувам се, разбира се. Но сега следващата песен, ако нямаме зрител, пак е авторска песен. Вече групата. Станете. Вие така като някакви зрители, ама вие участнички. Както Жоро ви похвали, хубаво пеете. Една също авторска песен и тя е много пролетна, защото е отвънка ухае на люляк. Тя също е такава стара градска песен, но е точно за пролетта. Хайде да я чуем. Приятелю, птиците чули, отвънка е
фалше, пролетно. Чудесно да чуе нашият зрител. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Бони, Да. искам да поздравя, съм от провинцията, искам да поздравя не мои приятелки от София, Таня Джилова и Величка Балаурова, Да. за една ваша песен, с която ви искате. Добре, ще бъдат поздравени специално и тези двете мои приятелки, Таня и Величка. Всичко най-хубаво, Да. приятен ден. Благодаря ви, господине, благодаря ви. Друг зрител, защото сега вие пак може да си починете. Защото идва ред на Велин Павлов. За него няма почивка. Така, да чуя нашият зрител, защото Велин ще изпълни пак две песни. Много хубави песни са неговите. Имаме ли зрител? Да, има зрител. Добър Кажете. ден, Бони. Добър ден. Обажда се Румен Ганчев. Румен Ганчев, да. Да, поздравявам те с хубавото предаване. Благодаря. Бях дълго време в чужбина, завърнах се и винаги, когато присъствам в България, гледам твоето предаване. Благодаря. Поздравявам твоя съпруг Коце. Да. С 70 годишнината. Да, жалко, че не присъства на юбилея, Румене. Да, да. И искам да поздравя моята половинка Светла, която на 22 март имаше рожден ден. Охо. И няма да кажа колко година, Да. защото не е Да. тайна за жените. Да, Румене. С една хубава песен. И те Добре. искам да поздравя, да си жива и здрава, защото твоето предаване носи българщината. Значи всеки един българин, който слуша това предаване на стръхва, това е българщината, хубавите стари Благодаря. български. Благодаря, миличък, и ще се видим. Поздрави на Светлето. Благодаря, че се обади. Друг зрител. Имаме ли друг зрител? Защото Велине... Ало. Да, кажете. Искам да поздравя майка си, която днеска има имен ден. Казва се Евангелие Спандониева от град Сандански. Да, а вие... Жива и Да. здрава. Да. Всичко добро. Чудесно! Ето, ще бъде поздравена вашата майчица. Сега, Велине, готов ли си? Защото една много страшна песен тук. Скъперник. Какъв е този скъперник? Скъперник на любов, на чувства. Точно. Такъв ли е? Абсолютно. О, не трябва да има такива скъперници. Трябва да се раздава, трябва да има много любов, много хубави емоции, много чувства. Той е скъперник. То за това говори, че не трябва. Аха. Хайде да я чуем тази песен, като музиката е твоя, текста е на Георги Костадинов и аранжимента на Пламен Велинов. Скъперник в любовта не дей бъди, за истинска любов са нужни двама. Ако залюбиш, истински люби, в любовта пътеки преди няма. Ако залюбиш, истински люби, в любовта пътеки преки няма. Че те боли, ще има излази.
много срещи и раздели. Слънце ще има и дъждовни дни, и спомени от старостите дни. Слънце ще има и дъждовни дни, и спомени от старостите дни. Животът кратък е миг от вечността, ще продължи нататък в безкрая. Не дей да пропиляваш младостта си ти, грешник единствен няма да си правя. Не дей да пропиляваш младостта си ти, грешник единствен няма да си правя. Грешник единствен няма да си правя. Благодаря, нали всички тези твои песни ги има в диска, който ми. Да, благодаря ти. И следващата песен пак от същите автори е "Не се завръщай". Каква е тази песен? "Не се завръщай в родния край", е ли? Ще чуеш. Ще чуя. Искам да чуя. Хайде, "Не се завръщай". Не се завръщай, тука си иди. Не искам всичко пак да се повтори. Аз вече зная твоите игри. Сърцето ми, вратата се затвори. Аз вече зная твоите игри. Сърцето ми, вратата се затвори. Напих се от любов и от сълзи. Спикнах в нощите със самотата. От толкова обич вече ми горчи. Отвори люта рана в душата. Вече ми горчи. Отвори люта рана в душата.
кърви, безжалостно кърви. Едва ли времето ще я изтрие. Не знаеш колко много ме боли, но как сърцето болката ще скрие. Не знаеш колко много ме боли, но как сърцето болката ще скрие. То е една любовна драма. Разбрах. Преживяна. Да чуя, преживяна. Да чуя нашият зрител. Добър ден. Добър ден. Ало? Да, вие сте. Кажете. Най-напред искам да поздравя вас, Бони Милчева. Поздравявам певеца господин Велинов с честита пролет и вечно така да пее. Той е Велин Павлов. И най-много искам да поздравя моята съседка Евангелия Атанасова, която е поетеса и сигурно ще постъпят някои песни за вас от нея. Чудесно. Откъде Благодаря. се обаждате? Обаждам се от село Брестник, област Пловдивска. Участник съм в група за стари градски песни. Чудесно. Ако не сте идвали, заповядайте. Обадете ми се. С писмо. Добре, благодаря. Да. Пишете ми писмо до телевизия СКАТ и ще се разберем вашите координати. И така, ще се и запознаем и ще гостувате в моето предаване. Благодаря, че се обадихте. Друг зрител дали имаме? Моето предаване. Благодаря, че се обадихте. Друг зрител дали имаме? Добър ден. Добър ден. Кажете. Искам да се включа в предаването да поздравя хората. Да. Вие сте включен вече, господине. Добър ден. Да, Само, че намалете звука на телевизора. Да, разбрах ви. Обажда се Ваньо Живкин от Чипровци. Разбрахте кой се обажда? Да. Да, искам да поздравя тия истински чипровчани. Да. Днеския празник да са живи и здрави и още дълги години да творят и да ни радват по вашето предаване. Благодаря. Благодаря. Разбрахте кой ви се обажда. Така, хайде сега за този господин станете, защото е ваш ред вече. Да, вие ще изпълните една песен Деяна, дует. Дует. Кой? Ти? Пак седнете. Така. Изморихте се доста. Така ли? Шегуваме се. Така. Значи, Деяна, не Даяна, Деяна, музика е на и аранжимент Пламен Велинов, текст е Велин Павлов. Ти си написал текста, изпълняват Иван Петков и Велин Павлов. С тази песен искам да поздравим всички чипровчани, които много я обичат и където ще да я свириме, всичко играе и пее. Така, хайде сега и ние да се насладим на тази песен. Деяна. Там в планината здравец е разсъхна, ручей безкрай него нежно минаше път, нежно минаше път. Пътников поспри се, знай мома Деяна, tu kraj mene rodi se. Зато и планината нежни са цветята,
и са цветята. Тих ветрец полъхва тучната морава, нежен стрък превива, синята тентява и свечета сини сред диви малини, смърчове и хвойни и ели вековни. Смърчове и хвойни и ели вековни. Смърчове и хвойни и ели вековни. Буките столетни, сенките прохладни, от детството безгрижно и до днес ги помня, и до днес ги помня, няма да ги забравя, аз като Деяна обичам го Балкана. Аз като Деяна обичам го Балкана. Аз като Деяна обичам го Балкана. Ей, птичките! Чудесно, да, ритмично, такова едно хорце. Да чуе нашият зрител. Добър ден! Добър ден! Ало? Кажете! Обадоша Чипровци Мария Ставрова. Искам да поздравя цялата група от Чипровци с ръководител Велин Павлов. Велин Павлов. Много се радвам, че ги дават по телевизията. Много съм щастлива, че прославят Чипровци. Да са живи и здрави. Това прекрасно предаване и тези усмихнати певци. Благодаря, госпожо. Да са живи и здрави, да ни веселят още много дълги години. Благодаря и на предаването, че ни покани да прославят Чипровци. Благодаря! Поздрави на Чипровци, на тези хубави тук чипровски ръце, които са сътворили тези красоти тук на моята маса. Как чипровчанки или как така? Да. Чипровчанки и чипровци. Чипровчи. Чипровчани и чипровчанки. Бъдете живи и здрави. А друг зрител, защото една песен, където и аз ще стана на тази песен, защото я знам. Но нека да чуем нашият зрител. Добър ден! Добър ден! Кажете! Обаждам се от Бургас. Да! Искам да поздравя моята племеница. Да? Една щастлива и преуспяла майка, доктор Русица Илименова. Да. От Ямбо. Оли, аз не съм намалила телевизора. Кажете. Да. Да, госпожо, разбрахме. Доктор, да. Продължете.
продължете. Още ли сте на линия? Ало. Да, кажете. Друг се обажда. От село Хажи Димитрово, община Свищов. Да. Ало. Да, кажете. От село Хажи Димитрово, община Свищов. Разбрахме. И искаме да поздравим цялата група певческа от Чипровци. Разбрахте ли? Може да се радваме, че в групата те Иван Петков. Да. Ми е сват, неговия син ни е зет. И в момента го гледаме. Сега ще го покажат Иван Петков. Да. Много поздрави, да е жив и здрав и все така да продължава с творческите си успехи. Чудесно от Хаджи Димитрово, така ли? Се обажда. Благодаря, госпожо, че се обадихте и ето тук ваша роднина. Така го поздравихте. Друг зрител. Добър ден. Добър ден. Кажете. Обаждам се от Чипровци. Да. Мара и Юла настига попадията. Цяло Чипровци гледа. Така. Цялата група и през цялото време СРВ. Поздравявам всичките. Да. Николина, Нели, Марияна, Радка, Надежка, Иван и Велин, да са живи и здрави. Цялата група. Благодарим ви от Чипровци, благодарим ви и сега за всички чипровчанки, чипровчани. Ще има едни луди старини, където и аз една луда водеща ще се включа, защото това е една от любимите ми песни, които изпълнявам, когато имам участие. Благодарение на Велин Павлов аз имам този син Бек и я знам тази песен и още няколко, но сега ще ме приемете ли? Сега момент, идвам при вас, защото и аз съм една луда водеща. Текстът е на колежката Корнелия. Корнелия? Да, аз съм авторката на текста. Поздравления, миличка! Не знаех, но ето сега съм много щастлива и сега луди старини! Всички луди стари. Покани ме ти на среща, аз ще дойда точно в 5. В ресторанта там отсреща, донеси ми букет. Тази вечер съм решила на забава да вървя и дано не съм грешила, там и теб да заведа. И дано не съм грешила, там и теб да заведа. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Рокнята съм си ушила, моли сенца на върба. И мазника съм купила, нека не боли глава. Нареши си ти мустака, папионка си сложи. Нищо, че не е то драка, ревматизма зарежи. Нищо, че не е то драка, ревматизма зарежи. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз
съм най-добрата, първа съм в махалата. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Ще танцуваме ни страстно, румба, блуз, танго и валс. Кръвно вдигнем ли опасно, ще го укротим у нас. Ще те ритна по мазола, ако друга гледаш ти. Там по старата топола, перушина ще хвърчи. Там по старата топола, перушина ще хвърчи. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Първа съм в махалата. Номер 1 сме ви! Всички ние! Благодаря ви, момичета. Много е приятно. Много е приятно във вашата група да се пее. Чудесни сте и сега да чуя нашият зрител. Остават още няколко песни, а вие си починете, защото Велин пак ще се изявява. Да чуя нашият зрител. Може би последен. Имаме още 3 песни. Ало? Да, кажете. Ало? Да. Бони, здравейте! Здравейте. Ай, какво става сега? Намалете, госпожо, намалете звука на телевизора. Ало? Бони! Да. Бони, здравейте! Здравейте. Обаждам се от Чипровци. Чипровци. Искам да поздравя групата от Чипровци. Поздравявам и вас. Благодаря. Аз съм ваша почитателка, но много трудно се свържа с вас. Ето, сега се свързахте. За Велин. Да. За... И за всички. Така, готови ли сте сега? Велине, бързо, защото имаме още 10 минутки и трябва да изпеем всички песни, нали, които сме предвидили. Кристални чаши е следващата песен. Кристални чаши нека да звънят и виното в тях да е пенливо, две сърца в ритъм да туптят, две лица усмихнати щастливо, две сърца в ритъм да туптят, две лица усмихнати щастливо. Слава за любовта и чашите до дъно да изпие, с вас да бъде спътник любовта. Нека щастието с вас открие, с вас да бъде спътник любовта. Нека щастието с вас открие.
души превърнати в една. Две съдби, една съдба са вече, а живота мъничка искра. Господ Бог един на друг обрече, а живота мъничка искра. Господ Бог един на друг обрече. И следващата е Божи дар. И накрая химна на чипровци. Така, Божи дар, Божи дар. Кайде Божи. Благодаря ти, Боже, от сърце, надежда отново ти върна в мен, дари ме с рожба от красиво дете и мъката в радост ти превърна. Дари ме с просьба, с красиво дете и мъката в радост ти превърна. Мечти пропиляни в младостта, съзирам в твоите детски очи. Пред тях е живота и любовта, и в тях утехата сега намира. Пред тях е живота и любовта, и в тях утехата сега намира. По пътя ще срещнеш ти ветрове, бури ще има и урагани, но нашата любов ще бъде с теб. От лоша ориз да те закриля, но нашата любов ще бъде с теб. От лоша ориз да те закриля. Благодаря ти, Боже. Така и химн на чипровци от 1968 година. Музика Сийка Тачева, текст Мария Димитрова и аранжимент Пламен Велинов. Хайде да видим какъв е този химн на чипровци. Балкана, люлеел силни
Ето ти е кадифе от зелена Морава, снагата ти история от подвизи и храбрина. Чипровец един си ти, поклон пред тебе от сърце, вървиш величествен и год, запретнал трудови ръце. Чипровец един си ти, поклон пред тебе от сърце, вървиш величествен и год, запретнал трудови ръце. Вървиш величествен и год, запретнал трудови ръце. Благодаря ви, Велине. Ела, заповядай тук, скъпи приятели и почитатели, на старите градски песни и шлагери, на хубавите авторски песни. Вие бяхте с предаването "Ако зажалиш". Днес мои гости бяха група за стари градски песни "Белите акации" при Народно читалище Петър Богдан 1909, град Чипровци, област Монтана, с музикален ръководител Велин Павлов. А през последните час и 20 минути с вас бях аз, Бони Милчева. Обичам ви и до нови срещи, скъпи приятели!